Така, мило семейство, пожелавам ви здраве, щастие, дълъг, безкрайен семейен живот, изпълнен с много усмивки, с много радост, с много деца. Очакваме още да се множите, така както се казва. Желая всичко най-хубаво и горчиво! Пожелавам ви щастлив семейен живот, много дечица, много здраве и все така да се обичат и да са все така влюбени, хубави и щастливи. Обичам ви много! Пожелавам здраве на първо място, много щастие, много да се обичат както до сега, да не спират да живеят така на бързи обороти и да са най-щастливата двойка на света. И още поне 2 дечица. Скъпи младоженци, в живота на един човек не са чак толкова много моментите, които като че ли преобръщат коренно неговата посока и поставят живота му в една съвсем друга житейска плоскост. Един от тези моменти е без съмнение тогава, когато човек намери онзи, с когото ще прекара остатъка от своите земни дни, онзи, с когото ще живее, с когото ще споделя, с когото ще се радва и с когото ще тъгува. Борислав Красимиров Данов, желаете ли да сключите граждански брак и вземете за съпруга Десислава Емилова Мариова? Маркова? Извинявам се. Желаете ли? Да! Вие, Десислава Емилова Маркова, желаете ли да встъпите в граждански брак и вземете за съпруг Борислав Красимиров Данов? Уважаеми кумове, потвърждавате ли желанието и решението на младата двойка да сключат граждански брак? Да! Да!